колегата Мечев дойде точно по поръчка да разкаже какво е намерил в Старозагорското езеро. Освен хилядите воблери и примамки и куп други интересни неща, сега ще научим лично от него. Я кажи сега какво намери ти там, бе. Чакай, бе, вместо да ми вземете пари тук, докато съм дошъл в магазина с някакви летящи мишки и някакви тук странни рибки, не мога да разбера сега твистерли и шатли, къса ти е глупости, ама викам, ай ще ги пробвам. Това е микс, бе, това е микс, бе, брато. По? Кажи, колко примамки намери? Много. Колко е? Не знам, десетки са над... Можем да ги направим 100. 100 примамки, да. Всякакви силикони воблери. Да, имаше на всякакви известни и безизвестни марки, включително някакви реликви, които естествено няма да кажа кои са, защото някой може да си ги познае, да си ги потърси. И те вече ме питаха за част от тях. Да, имаме върнати вече телефони, няколко лична карта, за жалост, вчера свърза с мен момчето, му казах, че е предаден в полицията и е унищожена. Да, то момчето ми писа помежду другото за личната си карта. Дрона, може би го видяхте. Аз... Какъв беше дрона? DJI, че малко, почти 1000 лева струва, не от най-новите скъпи, да. Но все пак един бомб във водата не е малък удар. Да. Перфектно за магнет фишинг. И сега ще го видите само на снимки и като разговора няма го видите на клип, защото Мечев не ми се обади. Заради него. Аз казвам, че ми е интересно да намираме пистолети, патрони от зените 20. На това източване 4 пистолета, 3 от които със сигурност са бойни, 2 бяха с... по 2 пълнителя с тях, пълни с патрони. Сериозно ли? Какво ги направихте? Предахме на полиция, естествено служба КОС и криминална полиция дойде, изе ги с описи, даже няколко дена подред ме търсят за разпити. Преди малко пак ме заряхна и казах, че съм в София, така че утре ще мина и оттам да видя, да им кажа 2-3 приказки. То си се вкарал в сериозно приключение. Да, за жалост и те приключени, че в петък, на третия ден, в който идваха, ми казаха, хайде момчета до утре, и като ни звъннах в събота за четвъртия ден, пореден да идват. И като пак ли има, като време чета, ако искате затваряме, хвърлям ги 30 метра в страни, където и тине, никой няма повече да ги намери, така че, няма, че вече се обади, е сега идваме, отцепва там района, опъдят ни ленти, носят ни кофи с пясък и ни съндъчета. А те какво, 3 бойни пистолета, а марки? Или трудно може да се определи? 3 от пистолети с Зигзавер и 4 ние ще ги видим на снимки, да има. Да, има снимки на всички от тях. Лонта пушка, за жалост, не съм я снимал, че тя не е от сега. Друго интересно нещо са две гюлета от оръдия. Сериозно ли? Да, старовре, ама чай тоя гюл на колко години? Гюла е... не знам колко години последен, но е точен преди около 15 години. Всъщност даже преди 4-5 го точка до такава степен, но доста малко без основно почистване, затова не са ги открили тия нещата. Също са били там и от по-рано. Да. Тия пистолети са от 90-те години, когато... 90-те? Верно ли? Какво става дума? Ловната пушка беше разглобена на две... Също ловна пушка, не знам... А пистолетите са от 90-те? Така предполагаш? Предполагаме, тези пистолети казват от... Тогава повече са случвали неща, има нужда да се отърваш от тях. Подълното на езеро постоянно щъка хора, имаше един панк от циганина. Браво, моето момче, благодаря за силиконите и воблерите. Той ми ги продаваш, пък аз му връщах шаранджийски олова, ножове и какво ли още не. Другото интересно е десетки ножове. Със сигурност не всички са изтървани, някои от тях са подхвърлени. В смисъл от... улики от нещо. От криминални проявления. Случайно не сме ги продали на полицията да занимаваш. Да, само... Те спецификите не се занимаваш. Добре, а тия гюлета как са попаднали там вече? Интересно е, че са два размера. Аз го тропах с едното, то няма нищо, само желязо. После се да разчита, ами всъщност едното е турско време и е със заряд вътре, така че трябва ли ми него да го предаваме. Да, бе. Със заряд вътре. Да. От турско време. Да. То си има някаква историческа стойност. Това. Със сигурност в музея нашия Старозагорски, който наскоро стана и сграда на годината. Сграда на годината. Право на Зара Бойс. На четвъртия етаж трябва да идват да го експонират според мен, така че мисля, че през музея ще дадем своя принос. Патрони от калашник, много халосни, пълни. Не знам, някой заря най-вероятно си ги е взимал и... Да, а чакай от калашник. От калашни патрони. Да, и пълни. И пълни. Бойни за калашник имаше доста. Това е интересно. Сме ги предали. Най-интересно нещо е, което по-назад време също намирано. Е толкова голям патрон. Толкова голям патрон. Това е от 23 мм зенитно оръдие. Пълен. Какво прави там? Чакай, бе, как такъв патрон? То от какво е това? От 23 мм зенитно оръдие. Какво представлява това оръдие? Аз за първи път чувам, защото съм много зле с това. От време ходя по стрелбище, ще правя клип, ще да видиш как гърми и какво правиш, кажа и гюзите. Този патрон. Аз ще го потърся в интернет, как каза, че е точно? 23 мм зенитно оръдие. Добре, ще го видя. И по там, които ги има, преди време са, за да не хабят
тези на там 100 мм, колко са всъщност на танковете снарядите, които гърмят, са слагали някакви муфи и са гърмяли от тия малките патрони, за да не хабят големите, да не отива много материално учение. Яко! Това са част от нещата, които успяват да научат за езерото. И сградата, която ползваме там, преди е била дискотека и какво ли още не. Това обяснява доста от нещата. Да, много от цъклените бутилки, които намерихме точно пред сградата, са явно откупани, които са правили там преди време и какви ли още неща съм чувал, но не съм много за лица под 18 години. Да, цензура. После ще ги разкажа. Кукли намерили? Какви? Детски, да, но други за жалост нямаше. Да, добре. Течешни покрови са качиха горе да видят откъде тече. Оказа, че има дупки от куршуми, когато стрелили дискотеката, после слязохме долу на етаж, тъй като тавана е на няколко нива. Това пак да е старска история. Да, тогава е било дискотека, първата дискотека в Стара Загора, стената. Когато са ми дали приятели на езерото да ме виждат и ми казват, мале, тук верно, че беше отварят, гледат бара и просто някакви спомени, много интересно, някой се разказа какво е правил преди 20 години. То всъщност това е най-якото платено в цяла България. Аз лично не съм ходил, сигурно ще отидем да направим клип от там, обаче много мои приятели са ходили, лъвци, шарани на спининг, бели штуки, има абсолютно всичко. Много шарани има фанеш, там предимно малък, до към килограмно и включително осмитни. И тровени штуки съм виждал там, бели. Всяка година са вадя, изключение на тази, защото забранихме живата рибка, цена жива рибка, как ще казал, на спининг нямаме толкова голяма. Бяла по 6 кг половина е всяко лято изварена, да. Които си ги взимат. Има при нас условия такива, че за 5 лева такса може да си вземеш и 10 кг основа. Мила ценица, даже последният риболовен ден беше в неделя. Хванаха си сом 7,300 и си го взимаш без да си го плащаш. Да. Насякъде в България ще е тук, тук при нас е 12 лева и като вземеш нещо те гледат на крил или ти слагат ограничение на брой. Е, един малко съм мръщен, мъчен съм да накараме шефа. Дай поне да е без вземане на риба, да го направим цяло спортен лов. Да. Да, поне имаме штука на 10 грама вали. Сом на 10 кг. И това са риби, които са взети за наша жалост, защото ние обичаме си годим тези неща. Тая година докарах штуки, които малките бяха до 3 кг, големите почва 6 кг нагоре. Виждал си такива метровки, дете на фоних гила. Идвам. Едната Унур Рамадан. Унур чува, моето момче е старва, аз съжалявам. Още няколко години след като ви пуснем мозка са едно фриски. И седмица по-късно дойде голяма вода, скъсани мрежата, рибата се умеше всичко на едно. И я хванаха тази риба от другата страна, за жалост наш приятел, че я пусна, въпреки че по правилник имаш право това място да се вземе. Да, да си я вземеш. Добре, кое ти е най-странното, което видях ти там? За теб. На мен всичките работи са ми странни, нали, при мамките е ясно, защото е за любов. Сега, десетки мобилни телефони изтървани е хубаво. Десетки? Някой паднал с колелото, хубаво. Това го видях в Гърция, живо имам го на клип един. Падна и си декември месец и се гмурна един грък да си търси колелото. Това не е вариант, даже скоро видях в публикация в социалните мрежи. Човек беше писал, бе 86-та, вскочих с едно балканче, остана там, намерили с тебе, така че хора от тогава се търсят нещата. Да. Вече не знам къде са. А дрона го публикуваха в една група за дронове помежду. Така ли? Да. Аз съм клипа на 7 май ми го пратиха. Намерихме един човек на 7, на 6 си отдави, за жалост наш познат, но знаете по празниците и когато е студена водата, топла мъка, внимайте, не се капете. Включително и сега по големите, това че има лед, внимайте, защото работа е сериозна и дебела и да не се налага да вадим и вас водолази. Да. И на 7 май ми пратиха този клип с падането на дрона, може би си го видял. Не, може да им го видиш, ще го пратя. Прати ми го да го сложи тук. Как пада, пробвах, влизах, с въдица го търсих. Стрекме, хвърлях от брега, хвърлях, стрекме от лодка. Да. И успяхме да го намерим, чак сега на изпускането го изнахме дрона. Доколкото разбрах, са доста издържливи на вода и включително месец са прекарали и в планината. И са намерили под вода, пак са били. Предаден вече дрона на момчето, взел си го е, какво ще стане? Дали ще стане? Ще се обади, сигурно са купани нещо. Най-малко сантимента там. Той си го е намерил. Мен писа малкият дец си изгубил личната карта, ама каза, че си е направил ново. И ние така предположихме, беше актуално до 2022 година, затова искахме да. Да, махнем. Клипа в добра светлина. Да, тук е по-добра светлина. Да наведа в една добра светлина най-после, че беше актуална карта, за да предаваме ние на полицията. Телефона сега ще му го върна, има родина в Стара Загора, така че и нея се получи. При малки хора дойдоха да се взимат някой с сантиментална основност, даже едната ще опращам към Козлодуй. Мисля, че беше, не знам някъде подобно. Живял съм в Козлодуй 10 години. Викам човек, тя китайска близна струва лев 50, да. 4 лева за куриер, няма ли, не ми трябва, даже не съм в какво състояние, но като има сантиментална стойност, знаеш как аз имам с такива любими примамки, скъсам ли и край с първа с риболов, макар че... Да, вече нищо никога не тикал, бе. За да не правим реклама, няма да кажа, че на всеки риболов нощ тук имам по една верими на гънфиша. Да. И скъсам ли тази примамка, повече няма да се взема друга, макар че ми е извадил вече топа. Просто любимец това е. Някой си има... То оранжевия.
Да. Знам, че те всички тири, повече с него. Той вече не е оранж. Е, супер, супер яко. Значи най-странното си оръжията и това от боеприпасите и тия. Всъщност най-ценното са гюлетата, защото ще ходят в музей. Да. Може да кажем, че това е най-ценното. Пък, ако ти е интересно, аз и нашата, тъй като съм доброволец в община Стара Загора при бедствия аварии, давам всяко лято дежурство в пожарната. Да. И с тези неща се занимавам, пак имам някакъв опит с тях. И тя питам, добре, тук една граната има в една река, какво ще я правим? Писах я на сухопътния въз скима, не ми отговориха, защото да, да, съм воен се занимава с тях, не е полиция и сега и тия полицаи питах, викам бе. Ма къде я видя тази граната? Ами в една река е пастурова, като ще дойде с мен за пастървички и ще ти я покажа. И какво викаш да я и ще се обадя тогава, ще дойде да вземе реката, никой не ходи там, абсурд някой да я намери. Макар че е много близо до главен път. Ми добре, аре ще дойда тогава с теб. Пишете долу в коментарите, искате ли да отидем да вземем, т.е. не да вземем гранатата, да видим гранатата, защото няма да я пипаме. Няма да я пипаме, от втората стона война е немска граната, ръчна, бухалка. Сериозно ли? Да, бухалка. Какво може да ни причини? Ми не хубави неща, но преди че едно време са дефектирали, само като са ги носили на фронта в раницата при малка влага, тая граната е стояла години ред в реката. Никакъв шанс да я гръм. Аз пролета намерих. Лято още веднъж ходих там при маловорие, видях, че е на място. Значи никакъв шанс да гръм. Не сме да пипам. Добре, няма да е пипам, но пишете в коментарите, искате ли да отидем да снимаме тази граната. Е, на откриването или след откриването. А има ли пастърички? Може да хванем пастърви и да видим граната. Ще хванем. Е, това ще е яко видео. Ако не е сгоня пак горските, защото макар от миналата година ръката да е разрешена, бяха решили, а тук е на територията. Че си е забранена. Те не са разбрали, че е разрешена. И аз нося документа, разпечатан към вашето. Да, че да. Си по-голям от министъра, тук стои подписан на министъра. Да, да. Пише, че може той човека си знае, че е забранен. Няма подписан, шефа, плати си. Пирам, как ще плаче? И аз да, други такива драми, но за тези неща по-натаме. Еми добре, надявам се това видео да ви е било интересно. Пишете долу в коментарите, искате ли да видиме гранатата и споделете това видео, ако искате да отидем гранатата. Ако съберем 1500 лайка, отиваме да снимаме гранатата. И над 20к. Иначе не. Айде, чао и до скоро. Обаче, отиваме с сухопътни войски, криминална полиция, те я вземе, защото иначе... Да, иначе няма да е интересно. Да. Okay. Най-вероятно няма да не покажат как я заревяват. Но пак е нещо. Да, окей. Okay. Ай!